Какво става, хора? Аз съм да протърве. Тук с мен е Декивър БГ. А, така. Добре. Ма ти що няма скина, бе? Да знам. Що се стоя ник, да. Да. Аз съм жената. Жената БГ. Да. Мисля, те да са кръстя вече. Децата весел, жената и той. Любимото ми карс. Той ще го мина за... Няма и една секунда. Кое е карзо, човек? Аз съм играл сигурно с 2 игри. Ти колко си играл, бе? То почна. Бърз. Аз знам на къде трябва да ходя. Аз го минах, човек. What the fuck? И аз го минах. Омага, това е изи. Брат, той ми се бъгна. Аз умрях. What? Не, молята. Не. Окей. Второто е мопс. Гадно. Брат, Аз ти не мога го мина. на коска да го мина. Там някакъв гори. Мопс, какво трябва да направиш? Да паднеш върху слайма, мисля. Защото аз виждам там някакви слайми. Аз го направих. И аз. Ето. Наприх го. Сега върху портала. На портала. Върху портала. Не, фак. Аз го минах. Не го. Майко мило. Пак. Аз не мога. Не мога, бе. Ей, как ме мина? Аре, ла. Събаваме ли? Аре, Тук умрях. Тук, много гъм. Аз го минах пък. Факинг. И аз го минах. Значи. Искам да съм пети. Това е гадното. Това е Райн. Райн? Там. Човек, това е гадното. Това е много гадно обаче. Аз го минах. Това го знам. Абе. Ти мина ли го? Не. Аз съм в четвърти, омага. Омага, човек, аз не мога. What? Хора, връщаме се другата игра. Хора, върнахме се така за втората игра. Аз спринтвам. Ти много гадно. Ти много макив. Това къде изпраща? Брат, аз къде трябва ти? Омага, как се шимнах? Аз умрях. Не умрях. На къде е портала? What? Добре, къде е портала? Аз разбрах къде е, човек. Добре, сега... Тук някъде беше. Видях го къде е. Ма как се слиза там? Стоп. Къде? Това е много труден мап, човек. Портала къде е? Добре. Портала къде е? Тук горе не мога да обясня точно къде има. Давай. Радо is the best. Къде е портала, брат? Не знам, някъде нагоре беше. Аз оцелих водата. Водата, ето е. Не трябва да целаш водата. И какво? Там нагоре има един портал. Ще го видиш. Нагоре. Да знам. Нагоре. Аз добре. Съм мега слабия. Yes! Брат! Къде е то с портал, бе? Не го виждам никъде. Гледай, бе. Сега... Омага! Извинявам се. Тук. Да. Окей. Видях го този портал, обаче как да стигна там? С слайм блока тръгваш само напред. Там. Скокваш от слайм блока и право напред. Добре, брат. Не мога да видя нищо. Той, че на брайтнес се направи.
Не мога да те рад. Добре, бе, човек, абе, какъв е този тъп мап, бе? На косъм! И... Моето, бе, човек. Добре, хора, не сме да слагате наградите. Гледай, бе! Аз го направих. Човек, аз минавам по средата на това и пак не ми става. На някакви айрон блокове ли, бе? Минах го, браво. Аз го минах от първия път. Аз съм на някакви такива паяци тук. На какво? На паяци. What? Аз съм в някаква библиотека. Това го минах аз. Ти на кое са? 4 ли Добре, си? естествено някакъв ще завърши, човек. Ти на 4 ли си? Аз съм на 5. Fuck you. Fuck you. Fuck this. Добре, тия бегата така го минава, човек. Аз ще спектейтвам. Няма да спирам, няма. Искам да спектейтвам. Аре бе. Брат, не мога. Влязах, че тялото аз ще спектейтвам. Аре бе. Малко си върчи главата, такова нещо. Браво. Майка ти. Тру. Аре бе. Хора, скоро ще купувам Razer мишка Нага. Аз пък хромата. Браво. Бог. Накъде? Четвъртото, петото, всичко как ще мина, бе? Сега петото. Той, че я съм бъгнах. Аре бе, той четвъртото много гално обаче. Аре бе! Нали? Аз ти не можа да го мина 100 000 часа, човек. Гледай! 30 секунди ти остават, давай. Как го минава, брат? Аз той нещо не можа да го мина. Той го пробва. Бързо. Третия път го мина, човек. Бързо. Тука... The fuck, къде е водата? Рип. Брат, къде е водата тука? Зави на такото, бе, на ляво. Зави в лявата дупка тук. Не, бе, не на тази, на друга. Не мога! Айде, Бах ти, майката. Еми... Къде е с вода, майка ти, бе? Дай бай тъпто. Окей, дай, влизай 4. 4. Ти влезе ли, бе? Да. Тук си. Хора, връщаме се, другата игра, сигурно пак загуба за мен. Хора, Хора, върнахме се така. В третата игра, трета и последна. Давай. Това не, той не мога го мина, човек, не мога. И аз мога, аз го минах. Бага, това е изи. Само, тук има някакви блокове деца, много прецакващи обаче. Аз го минах. Нали? Аз го минах от втория път. Той не мога го мина вече. Две ли? Тука, той го знам, това мап го знам, човек, това мап го знам, но той е трудничък. На кой съм да го мина, брат? Аз го минах. Не го минах. Аре бе. Майко. Майка ти просто, Майко. Аре, брат. Сега в момента говоря за малкия ми брат. Аре бе. Тук всички са на това ниво, човек, и не могат да го минат. Добре, бе, аз винаги се удрям в той дървеното. Няма да ще го мина. Ще го мина, бе. Не го минах. Брат, някакъв вече финишира. Нали? Да. Не го свърши, не съм. Тихо. Какво? Майка ти просто да еба. Хора. Лей. Веднага. Трябва ли клипа? Не. Смисъл. Хора, връщаме се за другото гравити. Влиза 8. Хора, това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Просто видях, че бантикама ще спира да снима и от другия клип
Надявам се този да ви е харесал и чао!